Министерството на правосъдието подготвя съкращения в администрацията на Главна дирекция изпълнение на наказанията, както и в охраната на затворите. Ако двете дирекции не бъдат преструктурирани, след няколко месеца служителите ще останат без заплати, съобщи заместник правосъдният министър Петко Петков. Синдикатът на работещите в затворите обяви готовност за протести. Съкращения се очакват и в агенцията по вписванията. Преструктурирането в агенцията по вписванията ще обедини 12-те регионални звена в 6. Съкратени ще бъдат директори, счетоводители и шофьори. Закриване на агенцията няма да има. Напротив, плановете са до година тя да се отдели като отделна държавна структура, която да поеме повече от съществуващите електронни регистри. Нито един служител, който работи с гражданите, няма да бъде съкратен. Тоест, от тази гледна точка гражданите няма да усетят никаква разлика. В Главна дирекция изпълнение на наказанията и главна